Добре дошли на селскостопанското изложение Агритехника 2023. Много сме щастливи да ви приветстваме след 4-годишната пауза на панаира поради пандемията. Радваме се да видим такъв голям интерес към селскостопанските машини с марката Claas. На щанда ни сме показали всички новости и модерни технологични решения за земеделие, подходящи за различни стопанства. България е много важен стратегически партньор за нас. Там има високотехнологично развити стопанства и земеделие с традиции. Горди сме от факта, че Claas вече над 40 години има присъствие на този пазар, благодарение на нашето дългогодишно партньорство с RapidKB. Радваме се, че нашият партньор инвестира постоянно в екипа си и го разраства, както и прави плановост за нови инвестиции в филиали. Щастлив съм да ви приветствам на щанда на Claas, където са изложени почти всички модели, които фирмата предлага на пазара. Бих искал да акцентирам върху моделът, който е зад мен. Това е новият малък зърнокомбайн Evion, 5-сломотръсна машина, която фирма Rapid представи тази година и на българският пазар. И тя се приема много добре от всички наши клиенти. Машината е предназначена за малки и средно големи стопанства, като предлага всички технологии, които Claas вече са имплементирали в по-големите си машини. Разполагаме с модерни двигатели, високопроизводителна вършачна система и безкомпромисно качество на добивите. Зърнокомбайнът Evion се предлага в 3 разновидности с мощност от 200 до 260 конски сили, бункер за зърно от 5600 до 8000 литра. Може да работи с хедери от 4,90 до 6,20 работна ширина, както и с приспособления за царевица. Друга много интересна и интуитивна машина, която посетителите могат да видят на нашия щанд, е новата серия трактор Xerion. И по-специално имаме автономен трактор, който дава възможност без намеса и без участие на оператор машината да извършва всички агротехнически операции от разстояние. Това е постигнато благодарение на система от сензори и камери, които позволяват на машината да преценява обстановката около нея, ситуацията на полето и съответно да прави в реално време настройки към работния инвентар, така че всички процеси се случват без участието на водач. Самата машина е също нов модел за марката. Това е 12-та серия Xerion, който разполага вече с най-мощните двигатели от порядъка на 650 конски сили. Задвижването е TerraTrack, т.е. имаме гумено верижно задвижване и на 4-те колела и машината е предназначена за тежки почвообработки и тежки теглителни дейности. Заслужено, Claas Xerion 12650 TerraTrack спечели наградата Трактор на годината 2024 на Агритехника и взе сребърен медал за иновация, благодарение на революционната разработка за пълна автономия Autonomy Claas Connect. Друга интересна новост на изложението е представянето на Scorpion 732 в напълно електрическа версия, т.е. задвижваме с батерии машината, което позволява работа в затворени помещения и автономност на работа до 4 часа при пълно натоварване на машината. За повече информация може да се свържете с RapidKB ЕООД, официален представител на Claas за България.